здравейте! Тук имаме и други зрители отзад на фон. Казват здравейте, телевизия гледат, ще ни пречат, ама какво се прави? Ние си имаме мачове. Айде, почваме кариерата. Е, тея трите ще ги симулираме. За нас приоритет е Шампионската лига. Тея със сигурност в Шампионската лига ги играеме, да видим до къде ще стигнем, защото за нас е важно Манчестър Юнайтед да е шампион. FA Cup срещу Тотнам. Айде да видим първия матч какво ще стане. Давайте, симулираме. 1-0, много рано го вкарахме, бе. Побата втората минута им го вкара. Давай да вкараме втори. Ей, 1-1. Не е добре това. Хари Кейн ли, бе? Кой ни вкара, бе? Това пак същия. 2-2, браво, бе! Манчестър Юнайтед възкръсва. 3-2 в продълженията. 3-3. Леле, какъв е този матч? Истинска касапница. Дуспи! 5-4 ги бихме на Дуспи. Е, какво повече да искам? Перфектно. Айде срещу Саутхемптън. Шей Лонг ни вкарва 1-1. Добре, изравнихме ги. Народе, ехей, браво бе Погба. Пак вкарва бе. От Дуспа. Що наистина не ги вкарваше така бе? А ги пропуска една след друга. 2-1, доволно. Айде срещу Уотфорд. 1-0. Александро. Охо, колко бързо ги разнахме тези голове един след друг. Като дъжд. Дъжд от голове. 4-0. Отнесохме ги. 4-1. Все пак. Крайен резултат. Време е националният отбор да се изправи срещу отборът на Гърция. Гостуваме на гръцка земя. Стадион Недер. Триколорите излизат да защитават честта на България. На трето място сме в тази група. Гърците ни победиха като гост на нашия стадион. Ето го класирането. 8 точки за нашите. Много сериозна група. Виждате, Англия са пети, които вчера ни разгромиха. Гърция ни победи с 1-0 на Васил Левски. Ето съставът, с който излизаме на вратата. Илиев. В защита Божиков, Кавдански, Бандаловски и Попов. Десподов, Чочев, Славчев и Делев са в халфовата линия. Тодор Неделев зад нападателя на върха на атаката и Велин Попов. Начало на срещата между Гърция и България. И Велин Попов, подаване към Неделев. Тодор Неделев с удар. И какво спасяване на Пламен Илиев. Оставихме прекалено много пространство. Корнер сега за домакините. Попов към Тодор Неделев. Тодор Неделев сам срещу вратаря. Възможност за нашите. И беше препънат там. Попречиха му. Тук ако стане тази комбинация, ще е прекрасно. Подаване там! Слаб удар. Ивелин Попов. Спас Делев! Възможност за Спас Делев! Спасяване на гръцкия вратар. Симеон Славчев! Удар на Симеон Славчев! Тодор Неделев ще може ли да засече? Ех, колко вече възможности за нашите. Какъв удар тук на гърците. И само градата беше причината да не допуснем гол. Пламен Илиев се намеси. 75-та минута. Божидар Краев ще влезе на мястото на Симеон Славчев. Също ще пуснем и Иманолев на мястото на Страхил Попов. Две смени нямаме. Нямаме качество и на пейката. Няма кой да пуснем. Това е положението. Ще ни вкарат. Нов ъгъл за Гърция.
Тодор Неделев. Възможност за Тодор Неделев. Айде бе, момче. Кирил Десподов. Подаване там. И защо не я засекохме, бе? И край на матча 0 на 0. Не можахме да биеме гърците. Имахме възможности, но... труден матч. Ето е статистиката. Равностоен матч. Стадион Васил Левски. Дербито. България срещу Португалия. Препълнен стадион Васил Левски, като никога. Вече сме на пета позиция. По-резонно е така. Ние победихме Португалия като гост. Този стадион верно много прилича на Васил Левски, само че е 23 май. Хайде, българи и юнаци, начален съдийски сигнал. България срещу Португалия. Нелсън Семедо. И рано-рано щяха да ни го вкарат. Спас Делев! Възможност и гредата им отнесохме. Какво подаване? Айде бе, момче, сприя бе, удари бе. Спия или удрай направо. Десподов. Покажи скорост, момче. Вкарва я. Слаб удар. Трудно, трудно се вкарва с нашия национален отбор. 100% точност на пасовете. Виждали ли сте такова нещо и при двата отбора? Време е за 1 на 0 за нашия национален отбор в заключителните минути на първата част. Отбелязваме гол на Португалия. 1 на 0 на стадион Васил Левски. Браво, Тодор Неделев е това. Не прилича на него, но какво от това? Ето вижте подаването, този път добро спиране и с левачката направи безпомощен вратаря на Португалия. Ние сме черната котка за Португалия, може би втори път бихме могли да ги победим, ако задържим резултата. Срещу Гърция ни е трудно, срещу Португалия ни е по-лесно, не виждам логика, но в крайна сметка това е футбола, така се случва, виждате, тотално надиграваме Португалия, трудността е легендари, на 100% ви го казвам. Роналдо с някакви безпомощни удари, до там я докарахме, че да притесним и Кристиано Роналдо. Точно така, борба до последно. С крак в главата. Възможност за Португалия. Тук много бавни бяхме. Трябва да изчистиме. Хайде, не. Добре. Гедес. Възможност за Португалия за центриране. Финтове. Да видим накрая какво ще излезне от тези финтове. Със сигурност отбора на Португалия играе технично, задържа топката, но пък не може да се похвали с гола. Ние можем и този път открадваме топката. Тодор Неделев ще може ли да достигне до вратата? Не. Спас Делев, бързоногият Спас Делев с топката. Възможно за удари 2 на 0 за националния отбор на България. Какво е това чудо? Чудото е, че играем FIFA, а не наистина, иначе щеха да ни разцепат. Ето го Спас Делев, по какъв начин си разигра. И 2 на 0 за България. Добре сме затворени отзад. Тук спасяване на Пламен Илиев. Трябва да бъркаме бетона пред вратата. Паркирали сме автобуса. Това ни е играта, защита. И контри. Обаче такива грешки не са добри, не са препоръчителни за нашите. Възможност и 2 на 1. Португалия се връща в матча на стадион Васил Левски. 75-та минута. По какъв начин си ни разиграва Бруно Фернандес? Роналдо е това. Имаше ли засада тук? Не. Изключителен късмет за нашите. Последни заключителни минути. О, не. Трябваше да има такава грешка в разиграването. Трябва просто да направим фаул.
Кристиано Роналдо. Не е добре, че той е с топката. Какъв удар и Пламен Илиев спаси. Последна възможност за Португалия. Ударите на Португалия са 5, нашите са 2. Но това са нашите голове. Изчистете я от гол линията, някой пред вратата изчисти. Вратата беше празна. 11 на 8 са всички удари към вратата. И край на срещата. 2 на 1 за България срещу Португалия. Какво да ви кажа повече, бихме ги. Англия завършила 1 на 1 с Унгария, не са това техните квалификации. На кое място сме, спечелихме 4 точки сега от 2 мача. Но не, почва кариерата с Манчестър. Мач срещу Уверхемптън. Симулираме го. Играеме дербитата срещу големите отбори, срещу Уверхемптън. Симулираме. Не че не са голям отбор, силни са. Но... 6-ти завършиха в реалния свят. Не знам тук на кое място са. Предполагам, че са по-надолу в класирането. 60-та минута вече нашият отбор се мъчи и може би ще загуби. Абсолютно резонно и в действителния реален свят. Често Манчестър Юнайтед губи от Уверхемптън като гост. И този път се случи същото, загубихме с 1 на 0. Фред е искан от Барселона за 31 милиона и 400 хиляди. Това не е малка цена за Фред, да ви кажа честно. Но ние може да преговаряме за по-голяма, дайте да видим все пак. Нека се опитаме да вземем 45. Барселона има пари. Ами взимат ни Фред за 45 милиона. Даваме го. Това беше епизода, малко смесен, националният отбор, клубният отбор. Не изиграхме нито един матч с Манчестър, но в следващия ще изиграваме със сигурност тези два матча с Байерн Мюнхен. Чакайте да видим какво остава. Значи в следващия епизод играем двата матча с Байерн Мюнхен. Този го симулираме с Уест Хем, с Евертън го симулираме и тук тези ги почваме да ги играеме с Челси задължително. Този матч от шампионата трябва да го изиграваме, също така и с Манчестър Сити. Все пак да видим с колко точки ще ни е предината и дали има смисъл, но трябва да сме първи. Това е епизода, приятели. Чао от мене! Кажи чао! Чао! Айде, лека нощ!